защо? Ами, защото смятам, че тя е най-силната жена в моя живот и няма на кого да посветя този медал. И смятам, че така в седмицата преди световното бяха много тежки, както за мен, така и за нея. И главно заради нея аз успях да постигна този програм. Какво ти казваше тя пред цялото време? Винаги много ме е подкрепила, винаги е била зад гърба ми и винаги ме е насърчавала да не се предавам, колкото и да е трудно. Как успя да комуницираш до това? Кажа с Божията подкрепа, аз съм така християнка, вярваща момиче. Смятам, че без Божията помощ наистина нямаше да се справя. Но до мен бяха и семейството ми, и ансамбълът ми, и моите треньори тук и от Бургас и в София бяха до мен в този труден момент и смятам, че с това справим.